Скъпи сънародници, на днешния светъл християнски празник, Гергьовден, отбелязваме Деня на храбростта и празника на българската армия. С единството на меч, дух и слово, България устояваше на бурите и се възраждаше неведнъж през своята многовековна история. И в най-тежки времена българският войник винаги е бил последната и самоотвержена преграда в защита на Отечеството. Преминала през безчет изпитания, извоювала бляскави победи, изградила легендарни пълководци. Българската армия посвети поколения в родолюбие и всеотдайност и се утвърди като символ на държавност и доблест. Живеем в все по-неспокоен свят, в който сигурността и суверенитетът ще чертаят бъдещето на нацията. След десетилетия на експерименти, на съкращения и недоимък, българската армия пое по дългоочаквания път на модернизация. По този път обаче няма място за угодни сделки и сметки за политическо оцеляване. Съвременно въоръжение ни е крайно необходимо, но то трябва да се придобива при рационални и ясни критерии и процедури, при единен подход към видовете въоръжени сили. Затова решенията за националната ни сигурност не бива да се оставят единствено в ръцете на политиците. Модернизацията е скъп, сложен и всеобхватен процес, но в същината му стои винаги човекът. Неговата професионална подготовка, кадрово развитие и социален статус. Съвременните отбранителни способности са немислими без войниците, сержантите и офицерите, носещи завета за обединена, силна и благоденстваща България. Уважаеми военнослужащи, благодаря ви, че независимо от предизвикателствата, продължавате да отстоявате каузата България с професионализъм и всеотдайност. Нека свети Георги Победоносец ви закриля и вдъхва сила на духа и на вашата десница. Драги ветерани и войни от запаси и резерва, приемете вашата благодарност за достойната ви служба в редовете на българската армия. Вашето събеотрицание и преданост към родината нека бъдат пример и за следващите поколения. Днешният празник е тържество на единството на народ и армия. Нашата вековна история е доказала, че когато тази спойка е силна, силна е и страната ни. Днешният 6 май е по-различен. Днес няма да има парад и гражданите няма да видят своята армия на площада и в небето. Но нашите военнослужащи отново са на своя пост и ще демонстрират своите умения. Нека бъдат уверени, че нашата признателност към тяхната рискова дейност и високо отговорна мисия е искрена и непреходна. Нека не забравяме, че 6 май е и ден на храбростта, която всеки българин носи дълбоко в сърцето си, като скъп завет от горди и непреклонни предци. Нека не забравяме, че сме в дълг пред онези, които влизаха безстрашно в бой за България и загиваха с едничката от тях, че отдават живота си за свободата и достойното бъдеще на своя народ. Уважението към героите изисква не само почет към тяхната памет, а следване на завещания морален пример в нашето ежедневие. Успешно поколение и достоен живот не се постигат с насаждане на страх и примирение. Силна и модерна държава не се гради с апатия, а със смелост и дразновение. Затова нека днес почетем
всекидневната храброст на достойния българин, онзи, който изрича истината и който не се примирява с несправедливостта и произвола. Скъпи млади българи, на този празник се обръщам към вас, защото вие сте призваните да направите решителни крачки и да сбъднете идеала за модерна и достойна България. Вие ще трябва да успявате и побеждавате там, където днес не успяваме. Каквито и препятствия да срещнете, бъдете дръзки и не се предавайте. Помнете, че в вашите вени тече кръвта на поколения храбри българи. Не забравяйте, че бъдещето принадлежи на смелите, а не на уплашените. Скъпи сънародници, поздравявам ви със светли християнски празник и ви желая здраве, мир и благополучие. Нека всяко изпитание, през което преминаваме заедно, ни прави по-човечни, по-силни и по-сплотени. Бъдещето на България зависи от нашата мъдрост, но и от нашата дързост и задружни усилия. Честит ден на храбростта!